Здравейте, ето ни на Несле порция баланс. Днеска ще сготви нещо специално за нашите деца. Трябва да има малко протеини, трябва да има малко въглехидрати и разбира се малко мазнини. Така че ние в момента имаме в нашата денжера вода. Кога почва да вари, добавяме малко солта. Ето го, даже почва. Добавяме малко солта, да осолиме и разбира се да добавяме вътре нашата паста. За нашата паста това са седанини, вие може да използвате разбира се сука паста, koje са пенне, спагети, фарфали, хиляди начини на пасте, но първо трябва да нарязаме нашите чери и жълти домати. Ето ги нашите чери и жълти домати, много са красиви като свята. Пускаме котлона. На средно добавяме малко нашата мазнина, това означава зехтин. Почваме вече да сложим червени и жълти чери домати. В нашия случай аз съм използвали един вид, който се казва кампари. Да стане помеки нашите чери домати, вземем малко от вода от паста. Време е да пускаме паста. Опитате време на време паста и кога разбирате, че това е вашия вкус, просто я извадите. Ние италианци примерно обичаме малко по-алденте, това означава една идея по-твърдичка, но за деца може би една идея повече трябва да се вари. Паста вече е готова, единствено което трябва да я правим, да я извадим от малката денжера и дали малко водичка може да падне, няма проблеми, даже ви съветвам. Паста има нужда да поема вкус на чери домати и на жълти домати. Окей, виждате ли как стана кремово? Това е от нещастието, което изпуска във вода. Имате предвид и децата искат да виждат хубава чиния, светна и да се радват. Нашия рибатон. И накрай вземаме нашето сирене и го стържиме горе. За последно не е зле да сложите малко хубаво зехтинче. Ето го нашето балансирано хранене, къде Несле дава ни на възможността да го използват за нашите и вашите деца.